Здравейте от нас, доктор Стиляна Трендафилова и доктор Валери Малев от клиники Дермакта. В това видео ще ви разкажем за нашите нови промоционални пакети, за комбинациите от процедури, които може да правите в нашата клиника, както и за това как може да ги комбинирате така, че да постигнете оптимални и дълготрайни резултати. В момента може да избирате измежду 5 промо пакета, които съчетават в себе си както апаратни, така и инжекционни процедури. Идеята на тези комбинации, точно на тази формула от процедури, е, че те могат да таргетират различни проблеми, както и различните слоеве от тъкани по лицето или по тялото. И така да постигнете по-дълготрайни и хубави резултати. В това видео с доктор Малев ще ви разкажем за пакетът IRIS, който съчетава в себе си силата на лазерния ресърфасинг с CO2 лазер и PRP или така нареченият вампирски лифтинг. Доктор Малев, кажи нещо повече за процедурите. Пакет IRIS комбинира в действителност CO2 лазер и PRP или така наречения вампирски лифтинг. Това е в комбинация от процедури, която е насочена за кожа с несъвършенства. Като тук не говорим само за пъпки или за белези от акне. Говорим за финни бръчки, за текстура на кожата, за пори, за белези от акне, от шарка, оперативни белези. Изобщо това е процедура, която подобрява начинът, по който изглежда нашата кожа. Това, което виждаме и това, което усещаме на допир. Тоест, с тази комбинация от процедури може да постигнем от една страна антиейджинг ефект, т.е. може да го направим като превенция или тогава, когато вече виждаме първите признаци на старене, както и да третираме вече появилите се като белези на акне, посттравматични или постхирургични белези. Тоест идеята е да загладим, да направим по-равномерна текстура, да светне тена на лицето, да върнем блясъка на лицето, както и да стегнем и да подмладим кожата. Определено комбинацията е доста устойчива във времето. CO2 лазер е, може би, процедурата, използвана от най-дълго време в естетична медицина, дори и преди филерите да бъдат въведени. Причината за това е само една, че тя е ефективна. Тя просто работи. Това, което прави CO2 лазера е, че обновява повърхностния слой на кожата, обновява начина, по който тя изглежда, изравнява тена и чрез микроканалчетата и микротравмите, които прави, всъщност стимулира много мощно производството на нов колаген, което води до стягане на кожата, до подобряване на финните бръчки и на порите. Нека не забравяме, че почти всички процедури таргетират точно производството на колаген, тъй като това е субстанция в кожата и въобще в тъканите на тялото, която губим още след 20-та си година. И разбира се, води от една част е причина за появата на някои от признаците на стареене. Да, определено. Процедурата започва с CO2 лазера, което е аблативен лазер. Тоест, при него имаме едно нарушаване на целостта на кожата, имаме един възстановителен период, който е средно между 7 и 10 дни, през който трябва активно да се грижим за кожата, да нанасяме крем редовно, да сме много стрикни със слънцезащитата. Но това е най-подходящия сезон за тази процедура. Затова сме я подбрали в момента, защото тази процедура се извършва единствено и само в зимния сезон. Точно така. Изключително важно е да пазим кожата след такъв тип процедури. Така че сега е момента, за който иска да се възползва точно от тази комбинация. Освен това, нека да кажем, че периодът на възстановяване е индивидуален. Има хора, които възстановяват действително за 7-10 дни, има хора, които възстановяват доста по-бързо. И точно тук всъщност идва и ролята на PRP-то или така наречения вампирски лифтинг. Това е процедура, която всъщност направена заедно с CO2 лазера ще ни помогне да възстановим по-бързо. Тъй като PRP-то всъщност е една основна част от регенеративната медицина, така наречена, която е изключителен тренд в момента. Всъщност в какво се състои самата процедура? Взима се кръв от вената на пациента, която се центрофугира и всъщност по този начин ние отделяме плазмата от кръвта, която остава богата на тромбоцити и на множество растежни фактори. Тази плазма се инжектира обратно в лицето или съответно в участъка, върху който сме работили с CO2 лазера, може да не е лице, може да е друга зона от тялото. И всъщност по този начин, освен по-бързото възстановяваме, постигаме основно антиейджинг ефект, постигаме светване на тена на лицето, подобряване на хиперпигментациите, особено при пациенти, които имат силно изразена еластоза вследствие на дълготрайно или дългогодишно слънчево облъчване, както и разбира се стягане и отново антиейджингов колагенов синтез в кожата. Да, в действителност да накараш една кожа да се поднови, да се обнови, да се подмлади не е лесно нещо, всички го знаем. От една страна имаме нужда от стимула, т.е. това е лазера, но от
друга страна имаме нужда да я подхраним. Затова комбинацията от двете, всъщност лазера и PRP-то или вампирския лифтинг действа толкова добре, защото когато стимулираме кожата, когато и дадем хранителните вещества, с които тя да може да се възстанови, да може да използва този стимул максимално оптимално, резултата става видим, добър и бих казал относително бърз. Това е може би едната от процедурите, които са най-подходящи за околочния контур. Да не забравяме да споменем и това, защото това е една изключително деликатна зона, от която всеки се оплаква от един момент нататък и може би очите са тези, които първи издават признаците на остаряване. Така че изключително подходящо е CO2 с PRP да се прилага и в тази зона и както споменахме вече при белези от акне. Знаем, че това е един проблем, който изключително трудно се третира. Трябват доста процедури във времето, трябва много постоянство и в грижата, и в извършването на различните терапии. Така че наистина сега е момента точно в този сезон това да се случи. Тази комбинация от процедури имаме превентивен ефект, т.е. превенция на старенето и подмладяващ ефект. Подобряване на текстурата, подобряване на белези, ако има такива. Следователно, почти няма пациент, при когото тази комбинация да не е приложима. Може би пациенти с много чувствителна кожа, при които очакваме много бавно възстановяване, при тях може би бихме помислили за друг вид процедури. Но при по-голямата част пациенти всъщност тази комбинация от процедури би дала много добър резултат. Като периодичност на процедурите, обикновено се препоръчва някъде около 30 дни интервал между двете процедури, като е хубаво в един сезон, ако успеем да вместим 3 или 4 процедури за постигане на максимално пълноценен резултат. Така е, като процедурите могат да се извършват на всеки 30 дни, т.е. един път в месеца или през един месец, за да може да се постигне всъщност този брой от 3-4 процедури последователни, за да може да постигнем не само хубав ефект, но и той да е дълготраен и да остане във времето. Другото, което може да добавим тук е, че CO2 лазерът съответно заедно с PRP в тази комбинация може да се съчетава и с други от нашите пакети, промоционални пакети. Като когато основно сме насочени в антиейджинга, разбира се, знаем, че губим обем с течение на времето по лицето, забелязва се отпускането, загубата на еластичността на кожата, т.е. тук е изключително добра комбинацията с хиалуронови филъри, както и съответно с биостимулиращите вещества. Т.е. това са всичките тези терапии, които отново стимулират колагена, възвръщат обемите на местата, на където искаме да го върнем или там, където е изгубен и така можем да постигнем един по-цялостен и красив ефект върху овала на лицето. Да, определено, ако има нещо, което пакета Iris не може да постигне, това всъщност е възстановяването на обемите и всички пакети с хиалуронови филъри са много подходящи за допълване на резултата. Аз бих те попитал нещо, което биха ни питали пациентите веднага. Кое е първо? Комбинацията от CO2 лазер и PRP или по-скоро филърите? Дадем отговор единствено и само след консултация с пациента, тъй като трябва да видим каква е неговата настройка, да видим всъщност какво не го тормози най-много. Освен това, винаги е хубаво да подобрим първо качеството на кожата, лично според мен, след това да продължим с повдигането или възвръщането на обема. Хубавото към днешна дата за процедурите е, че вече се знае, че те могат да се комбинират и да се правят почти едновременно. Тоест, не е задължително да изчакваме някакъв период от време, да направим първо процедурите с CO2 и след което да изчакаме няколко месеца да минат, за да поставяме филъри. Тоест това може да се случва почти паралелно. Тоест, правейки процедурите с CO2, помежду тях, в рамките на отстояние от 2-3 седмици, може да се поставят и филъри там, където е необходимо. Тъй като CO2 лазера в крайна сметка работи на повърхността на тъканите слоеве, докато филърите обикновено се поставят в дълбочина. Същото важи и за биостимулиращите вещества, като скулптура, като хармоника. Разбира се, че те пък абсолютно могат и заедно с CO2 лазера да се правят, тъй като там имаме още по-мощна стимулация на колагеновия синтез и няма никакъв проблем двете неща да се извършват дори в една процедура. Напълно съм съгласен. Тоест можем да обобщим, че можем и да сложим филър и след това да направим обработване с CO2. Можем и обратното. Може и обратното. Абсолютно няма никакъв проблем. За този, както и за останалите ни промоционални пакети, може да получите повече информация от останалите видеа в канала на Dermact.